и добро ви сте на Антонио.Марка.Кръстов. Днес се научим по градската библиотека. И сега говорчет ми се силва да беше да вземе книга. Аз го се Делчев за четвърто линия. Добро. Айде, сега трябва да ходим да снима някой клипче. Айде, се вратим го скоро. И сега ки правим паркур. Айде. Айде, държи. Държи. Дайте. Чекай. Много ли високо овде? Високо. Дойдете. Айде, па снимай. Държи. И сега ке наличи на долу страна. Не виде, нищо едно. Това е това на това видео. Ако ви се свиди, ще остане. Дайте, ако не, дизлайк и не забравяйте да се субскрайбнете. Чао!